Зелените, здравейте, нали Здравейте. така? Дончо Дудев, стар наш приятел и познайник. Здравейте, Движение Граждански контрол. Да, в които имаме партия мандатоносител, Демократична гражданска инициатива. Да. Така, Ангел Георгиев, здравейте. Движение Орлов мост, средна европейска класа. Така, това ще си изясняваме след малко, защото се получиха разни сигнали. И Венци Мицов, Глас народен, здравейте. Дайте ми някакво обяснение, какво се случи, че протестите отихнаха мигом сякаш, след като Борисов си подаде оставка. Тези протести също се изпълниха целта. Това ли беше целта? Ами да падне протестите, те преминаха в политическото искане да се свали правителството, тъй като беше ясно, че то не може да отговори на очакванията в обществото, не може да реши кризата, която беше създало и неминуемо се стигна и до свалянето му, в смисъл подаването на оставка, което в някаква степен е изпълнение на част от искането. Поне ние като зелените прекратихме нашите протести и участието в протестите в момента, в който правителството си подаде оставката. Значи това е било. А високите сметки за ток? Може ли само да допълня? Да, защото тук с Дончо толкова пъти сме говорили, че имаше и други някакви. Най-многобройните протести бяха след подаването на оставката на Борисов и кабинета. За мен това е бягане от политическата отговорност. Реално ние излезнахме с едни социални искания, които в последствие бяха допълнени от едни чисто политически, но никой не реши проблема на хората с високите сметки за ток, никой не реши проблема на хората с топофикация, никой не реши проблема на хората с банките, които има и редица други проблеми, които излезнаха като искания. Така че ние продължаваме да протестираме и ще продължим да протестираме, докато не се изпълнят тези желания, които реално ни изкараха на улицата. Как протестирате? Къде протестирате? Аз не ви виждам да протестирате. Ами, за сега такова успокоение настанало. Градусът на енергията падна. Защо падна? Значи протести са нещо много хубаво. Аз абсолютно подкрепям всяка една дума, казана от хората до мен, но той прилича на челен сблъсък с системата. Защото няма механизъм как гражданите реално да бъдат включени в властта. И затова ли се разпиляхте? Аз затова казах, граждани в партийни листи. Това е единствения цивилизован европейски начин как реално гражданите да участват в политиката, за да се случват някакви промени. Значи, забележете, извинявайте, че прекъсвайте, това е диалог. Забележете колко разнолики бяха нещата по време на протестите. Колко, Венци? Много. В смисъл, имаше какви ли не фракции, от крайен национализъм до зелени каузи, от протести срещу монополите до протести вече за какво ли не. Тоест, проблемите са толкова много и така са се натрупали, че те избухнаха като повредено тенджере под налягане. Всичко всъщност в един момент капака се отвори и всичко това избухна. Правителството просто се спаси тогава. Правителството направи единственото възможно, спаси се докато беше време. И може би много умен стратегически ход от тяхна гледна точка, защото всички социолози казват, че отново ГЕРБ си запазват доверието ми. Те спечелиха на върха на славата. Това е случайно. Това не е някаква конспирация. Аз не вярвам, че има конспирация за всичко това, че едва ли не управляващите са търсили такъв ефект. Мисля, че това е абсолютно спонтанно. Те просто се спасиха, човек, тогава. Не, че са търсили ефект. Да, но просто това Всички социолози сочиха, че обединените граждани могат да вземат около 15%. Да, ето ги обединените граждани в 5 различни партийни листи. Именно това, според мен, беше основната цел на властимащите, да няма обединение на гражданското общество. Ние се опитахме, не само ние, всички колеги, да направим гражданско обединение. При нас точно не е така, защото ние работим по проекта за партия от доста по-отдавна. Стар проект. Така че при нас е малко по-различно положението, отколкото при колегите от гражданските движения, които преляха в партии. Но ние си работим по нашия проект. Ние тръгнахме още от президентските избори с Светло Витков и си работихме методично за цялото това нещо. И то се случи с цената на много усилия, с цената на много хора, които самоотвержено работиха за това. Тоест, при нас беше малко по-различен път. И ние смятаме, че системата трябва да се бори отвътре. Тоест, ние за това сме тръгнали да играем тая игра, защото смятаме, че трябва да влезем вътре и да бъдем в парламента, в цялото това нещо, което случва, да бъдем един мониторинг, защото никой не го прави това. Всичко, което се случва като проблеми, е заради това, че някой си е затворил очите, някой не е казал какво става вътре. Това е истината. Най-страшният монопол е политическия монопол, който е създаден през последните 23 години. Реално гражданите
осъзнахме, че за да променим нещо, трябва да влезем отвътре и затова използваме партия Демократична гражданска инициатива. Но не виждам, никой не пожела да промени изборния закон. Само от 30 човека има някаква надежда на ръба с заедно с така. Да, имам такава надежда. Този разговор го водихме в нощта на президентските избори, когато каза, аз се подцених, помниш? Своите листи за реална. Аз не ни отразяваха въобще, нали спомняш си? Ние не фигурираме. Аз ви го казах в прав текст. Искам да кажа, че 10 години аз се боря с какви ли не граждански каузи. Знаете много добре, нали, моята борба за наркозависимите, алкохолно зависимите повече от 10 години. Ние сме говорили за това с теб, да. Аз съм се виждал с още от времето на НДСВ, БСП, ГЕРБ, какви ли не инициативи, петиции, жалби към Европейския парламент, среща с министри, кръгли маси, квадратни маси, какво не. Аз съм минал по целия този път от А до Я и обратно. И разбра, че няма да стане обединение. Няма да стане отвън. Съгласен съм с това, което казва Венци, само отвътре начин. За мен обаче, единствено партия Ред, законност и справедливост отвори листите си за реални граждански организации. Как стана? Сам ли им се обади или Яне ти се обади? Не, абсолютно. Аз се обадих, имаше такава инициатива. Тя беше обявена медийно. Аз се срещнах, разговаряхме. Ама по твоя инициатива не е Яне да те издирвал или някой негов? Вижте, аз съм чел всичките платформи на всички партии. Не знам дали хората са ги чели. За мен най-добрата и смислена платформа е платформата на партия. Тя е много красива. Госпожо Ризова, може ли и аз да кажа нещо, защото е много... Тук не знам доколко си спомнят българите, по принцип нямат много... Вие бяхте една от изненадите също преди време, но тя... Много е важно да се знае, че през последните 4 години аз много, включително хората тук, не съм ги виждал по протестите. А ние, като зелените, сме създадени още 2008 година, за разлика от Глас народа, например, които са... най-младата партия Боби, все пак не забрави. 2008 година, когато 2008 година се учредиха зелените отдолу нагоре, не беше нужно да се вкарват граждани в листите, защото самите листи бяха граждански, защото самата организация, самите зелените са такъв тип организация. 2009 година, ако си спомнете, 14 януари, лицата на протести от 14 януари бяха в листите на зелените тази същата година. Това обаче не даде достатъчно добър резултат, но въпреки това засили самото зелено движение, защото той имаше още един инструмент за влияние. Всъщност, партията е нищо повече от допълнителен инструмент за една кауза. И това би трябвало да бъде. И много е жалко, ако си мислим, че гражданското общество може да бъде обединено в една партия. Гражданското общество не може да бъде обединено. Има своите различни представителства, да, абсолютно прав. Когато имаме партийно, няма друга по-добра форма измислена. Това през партията. Има минала през 17-та година крайца на Брора. Важно е да се направи това уточнение, че дефицита на представителност в България е огромен. И то е защото активните граждани не стават защитници на обществените интереси като политици. Всъщност ролята на един политик е точно такава. Ама Боби, вижте, да защитава активно общество, да бъде представител на това общество. На активните граждани какво им внушава, примерно, да речем, ето сега чета статия на Михаил Константинов, който какво обяснява. Не гласуйте за малките партии, вие си губите гласовете. Това е абсолютно нелепо, разбираш, това не е демокрация. Те внушения постоянно валят от всякъде. Малките те не стават, гласуйте си там за ГЕРБ, за БСП и за не знам си. Има две мощни тези манипулативни, които обладават цялото общество. Тази е едната, а другата е, че политиката е мръсна дума. Политиката е мръсна дума само когато мръсници са в нея. Дълбоко погрешно в България да смята, че политика може да се прави от политици. Политика се прави от граждани, с конкретни цели, с конкретни каузи, но инструмента начинът, по който това може да се случи, е само през партия. Добре, но аз няма друг начин, просто не измислим по-добър. Не искам да фаворизирам тук социологическите изследвания, но това е единствената ни база, която можем да ползваме сега. Не виждате ли колко са разнородни тези социологически? Не са много. Значи тенденциите са еднакви. Не си права въобще. Значи няма плюс-минус 10% има за кой си бие. Едно с едно. Аз не съм видял да се допълват едно с едно. Петте сигурни партии са ясни и партиите на ръба са ясни и са навсякъде еднакви. За едни ГЕРБ са 30, други са 25. Дали са 7 въобще? Да, аз казвам петте сигурни и 5, пак да кажем за протестите, защото това е темата, която днес. Протестите, които се случват през последните години, са общо взето протестите на пожар. Те са протестите, в които ние трябва да спрем някое лошо намерение или трябва да се оплачем от нещо. Това обединява много хора. Когато ние правихме протестите за шистовия газ, за ГМО и за горите на Орлов мост и така нататък, това обединява много хора с различна политическа ориентация, ако искате. Когато обаче тези хора трябва да направят нещо заедно, конструктивно, когато те трябва да излъчат платформа, тогава те се виждат различията. И затова казвам, че
Не можем да си представим цялото гражданско общество обединено по някакъв начин в една партия. В същия момент, ако не отворим, ако няма партия, която да влезе вътре и да отвори вратата навън, да могат да влезнат гражданите, защото най-доброто средство е чрез гражданското участие, контрол и прозрачността. Тогава няма да се налага да се стига до тези протести в някаква степен, защото ще може на много по-ранен етап да се реагира. Съгласни сме. Аз съм съгласен за протестите на парче. Наистина, ние сме млади хора и нямаме цял живот на разположение да ходим и да бориме всяка една кауза. Затова... Кажи го, че няколко важни каузи всички са обединими. Както беше за ГМО, всички бяхме заедно. Да, защото... Кой с каквото можеше направи да се спре тая отвратителна история, която ни готвеха. От нас също участваха в каузата, която спомена за шистов газ. Да, вие понеже много мълчахте, само да нека да довърша кажем. за гражданския контрол. Веднага след това сте вие. Защо направихме такова обединение на хората, които протестираха в страната, където успяхме естествено? Защото тук липсва гражданския контрол. Има една пропаст между управляващи депутати, както се наричат, и гражданското общество. Крайно време е да скъсаме тази връзка. И затова ние направихме и взехме всъщност листите на партия Демократична гражданска инициатива, за да покажем, че реално политика може да се прави и от граждани, а хората вътре да бъдат народни посредници. Реално да има една комуникация и да изкарват навън също информация, която... Дано е ефективно, понеже мисля, че ви дължим малко време да говорим. Студентите обединено протестираха и за шистовия газ. Протестираха и срещу убийствата в Студентски град и в страната. Протестират и за много други неща. Истината е, че ние протестираме години наред за нов закон за висше образование. Протестираме за повишаване на таксите. Протестираме за редица неща, които пряко касаят студентската общност. Но протестират само студентите. Държавата, народа не чува студентските проблеми. Управляващите не чуват студентските проблеми. Няма политика насочена към младежта. Няма закон за висше образование. В последните години образованието беше абсолютно в ъгъла. Неглижирано е последните години. И непогалено. Образованието се намира в локал. Това е начинът. Към европейските комисии ясно е записано, че гражданските организации, неправителствените програми трябва да участват наравно с политиците в прилагането, дефинирането, оценката на всякакви политики. Много модерно и европейско за нашите Не, въпросът е, балкански че то го има, то е залегнато. Ама не върви у се нас. случва. Защо? Кой се случи преди 2 месеца? Ще има обществени съвети в Министерството на енергетиката. Ще направят специална комисия, която работи по казуса топофикация към Столична община. Това са неща, които трябва да се случват. Това е нещо, което ние искаме реално. Което дойде след страшни бунтове. Смятате ли, че следващото редовно правителство ще продължава да работи? То да видим дали ще има въобще правителство, като гледам как върват нещата. Това ми следващия въпрос. Аз искам нещо конкретно да ви попитам вас. Днес Кристиян Колев или вчера, не си спомням, прочетох, казва: не гласувайте за партията, в която участвам, това е патерица на ГЕРБ. За мен първо некоректно. Каква патерица на ГЕРБ можем да бъдем? Не разбрах там нещо с избирателни Каква патерица на ГЕРБ